До начало на срещата Миньор Перник в опит да спечели поне на хартия три точки, които сега възможност за атака от дясно. Савов. Изстрел! Ето го и първия удар, който регистрираме от страна на Миньор. Отправи го Християн Казаков. Сериозна бе дистанцията. Заложи на силата и това попречи на удара да попадне в очертанията на вратата на Марек. Шансът да спечели още метри и търси подаването. Успя да го направи много добре. Илиев сега центрира. Шанс за Марек. Право в ръцете обаче на Алекс Георгиев се озова топката. Маркираме този точен удар. Интересно как успяха бранителите в жълто-черно дълния, така че да видим какво ще измисли Ценов. Ето го изпълнението, много над вратата обаче минава то. Шанс сега, тук има много пространство. Близнаков. Отлично е подаването към Ангелов. Какво ще измисли юношата на Славия? Шанс и това е гол! Ето, че Марек открива резултата. Сякаш от нищото тази атака се превърна в голова за допничани. Много радост за гостуващата агитка. Не така седят нещата тук в сектора с домакински привърженици. В това мога да ви уверя. Не бе добра намесата и на Алекс Георгиев, но бе оставен напълно сам Димитър Атанасов. Ето отново това центриране, асистенция за Ангелов. Акцентирах ви за неговата поява. Там обаче не е един борство срещу Йосифов. Центриране. О, това щеше да бъде толкова красиво, но чуваме сигнал от главния арбитър. Шанс за Божидар Васев. Стреля! Много опасно изпълнение на Божидар Васев с левия крак. Пълно резонно ще бъде той да бъде прав. Много добро подаване. Няма засада Пантелеев. Ще успее ли да прати топката в мрежата? Отлични действия на Алекс Георгиев. Аплодисменти за него. Той ще трябва да се намеси отново. Не, защото топката не попадна в очертаната на вратата. Тук Миньор оцеля. Много добър шанс бе това за Марек. Не да затвори мача, но да стигне до попадение. Двете намеси на Алекс Георгиев тук. Това да даде максимума. Да видим сега този удар. Много мощен бе той. Младенов го отрази. Шанс отново за Димитров. Нещо като задна ножица бе това. Разбира се, не с тази мощ и това изящество. Но пък ето, че два хубави шанса се откриха пред Миньор Перник. Много мощен удар бе това на Казаков. Предугади обаче опасността и често замесените в голови ситуации и във втора лига, и във трета. Преди това много добра възможност и поредно спасяване. Топката каца върху вратата, върху мрежата на Миньор Перник. Изобщо не е доволен Алекс Георгиев от това, което се случва. Сякаш на моменти неговите съотборници забравят, че трябва да се защитават и поле получи той. Шанс за Ангелов. Той залага! Много опасно спасяване с една ръка. Освен суперлативи за представянето Ангелов, няма какво друго да кажем. Същото бих изразил и като оценка от добро подаване. Ето това е възможността. Ивайло Димитров много метри изгуби сякаш. И това е възможността, която води до изравнителния гол. Ето, че Миньор изравнява резултата. Методи Костов в тази 84-та минута прави резултата 1-1. Е, много положение имаше Миньор Перник в тази среща и накрая успява да отбележи. Радостта в жълто-черно е голяма по трибуните. Уверявам ви в това. Ето отново. Сякаш не бе най-удобния
Шанс тук за Ивайло Димитров за центриране. Не бе срещнат обаче. Топката се размина с няколко от играчите. Но и Георги Иванов ще изчака тази атака да приключи. Удар, греда! Ох, това бе, но ето отново тази греда. Сякаш от нищото с този удар